Днес в гласа на специалиста ви срещаме с Христина Алексова и Ивелина Иванова от АСЕС. Това е компания, която се занимава с криминална, трудова, организационна и спортна психология. Благодаря ви, дами, здравейте. Радвам се, че може да направя това интервю днес с вас. Здравейте и ние благодарим за поканата. Каква е причината толкова хора да стават жертви на насилие? Така, тази тема е доста обширна и не може да дадем една формула какво точно ни прави, като тук жертва на насилие може да стане всеки един от нас. Няма значение пол, възраст, раса, културни особености. Всеки един от нас спрямо потребностите ни и неща, които са се случили в нашето минало, биха могли да са предпоставка за това ние да станем жертви на насилие. Как се става жертва на насилие? Най-често, когато в семейството има пример с насилие. В такъв случай или се става жертва, или се превръщаме в насилник. А какво задържа жертвата в една връзка и защо толкова много хора трудно успяват да си тръгнат от среда с насилие? Обикновено, когато, да речем, насилника упражнява насилие, човекът, който упражнява насилие, това винаги или по-често от случаите бива последвано от някакво помирително поведение. В такива случаи на жертвата и е много трудно да направи границата между това и обикновено го съотнасяме към себе си. Дали аз не съм предизвикала нещо по някакъв начин и всъщност дали вината не е в мен. Това създава една предпоставка за изкривяване на реалността и за приемането на достоверното и на истинското. В такъв случай можем да кажем, че се наблюдават едни, мога да кажа, деструктивен механизъм всъщност и това на истинското приемане и разбиране на агресията. А кои са онези червени флагове, на които трябва да обърнем внимание, които могат да ни защитят още съвсем в началото на едни отношения? То започва поетапно, тъй като и какво означава това да първоначално ни обсипват със внимание, на нас това внимание ни харесва, но това внимание засвидетелства вече и прекрачване на нашите граници, започваме да усещаме дискомфорт, леки за намеци в това как изглеждаме, леки намеци в компания, например, за начина по който говорим, как се държим. Тези намеци започват да прерастват в едни забележки, отново доста тънки, но с времето стават все по-явни. Все по-явни това да ни омаловажават пред хора, унижението. И ние склонни сме, когато харесваме човек от среща, да рационализираме тези неща и да си казваме, то сигурно това е нормално. Може би аз бях, както колежката Ивелина каза, за вината. Може би вината е в мен, може би аз нещо прекалих. Именно това занижаване на нашата мнителност прямо нашите граници са предпоставките за тези за това насилие, което най-вероятно предстои в бъдеще. Какви могат да бъдат тези знаци по-конкретно? Един от основно наблюдаваните знак такъв, можем да кажем, че когато се притесняваме да отстояваме мнение, когато се притесняваме да заявим позицията си, това всъщност може да е индикативно за вече токсичност, която драстично е прераснала в насилие. Кога и къде може да потърсим помощ и колко е важна вашата роля, тази на психолозите? Да, търсенето на помощ всъщност е най-трудната стъпка, т.е. осъзнаването от това, че имаме нужда от помощ. А то идва след като ние сами признаем пред себе си, че имаме проблем, че нещо се случва. Признавайки пред себе си, т.е. самоосъзнавайки се, че ние сме жертва на насилие, следващия етап е да може да го вербализираме това нещо. Да дадеме думи, да го облечем в думи и да посмеем да го кажем дори и на приятел. Много често хората... Жени, тук, както казахме, не говорим за мъже и жени. Много често жертвите на насилие обикновено претърпяват доста дълъг период, докато достигнат до това признание за себе си. И най-често е сред приятели. Да сподели с някой приятел за това, което се случва. Т.е. да получи обратна връзка, защото има го и този момент, в който
жертвата се замисля дали всъщност тя не е преекспонира, дали не е влязла в някаква драма и нещата да са само в нейната глава. Получавайки тази обратна връзка, другата стъпка е при психолога. Психологът е човека, който отдава подкрепа. Ние в България разполагаме с такъв закон за защита от домашно насилие, ако говорим и за домашно насилие конкретно. Също така има и много асоциации, една от които Анимус. Разбира се, да. Горещата телефонна линия винаги изписваме на екрана, когато да, говорим като за насилие. Също така наскоро ми попадна статия, че предстои и приложение, което да може да се използва в кризисни ситуации. Очакваме го с нетърпение. Да, съвсем скоро да бъде достъпно и да има национален обхват. А в предварителния разговор казахте, че АСЕС организира един много интересен семинар на 2 и 3 декември. С каква насоченост ще бъде той и за кого ще бъде полезен? Семинарът, който организираме с колегите, ще е с насоченост към това как да разпознаем токсичните личности, червените флагове, методи и стратегии. Ще предложим много от нашия практически опит и ще говорим за това как да правим границата между това кога едни отношения са токсични и кога вече можем да говорим за отношения, които биха могли да прераснат в патология, която да е деструктивна и опасна за самата личност.